Здравейте! Аз с моето Алминче, моето съкровище, ще направим днеска баница за рождения ден на майка и баба на Алминка. Какво ще са ни нужни? Алмина ще ми помага. Дай корите да покажем. Ела насам. Имаме фамилия кори. Голяма баница ще направим. Голяма фамилия. От 500 грама. Имаме чисто масло, от което ще ни трябват 125 грама. Кисело мляко. 4 супени лъжици кисело мляко ще имаме. 200 грама сирене. И яйце. И какво е това, Алминка? Яйце. Колко броя? Преброй? 4. Браво! 4 броя яйца. Имаме и газирана вода. Само да го покажем. Едно шишенце. Една тубичка. Колко е? Да видим. 300 мл. Газирана вода ще имаме. Сега първо ще започнем. Ще се разтопиме олио, чистото масло, което трябва да ни е разтопено. Каква е тази баница? Тази баница е малко по-различна от другите видове, които сме правили. Да. Алминка ще ми помага. Нали? Да. Кажи нещо. Обичаш ли баба си? Много. Много. Айде да й честитиш рождения ден. Тя ще гледа после видеото. Кажи. Честит рожден ден, баба. Честит рожден ден, баба. Много те? Много те обичам. Колко много? Покажи. Много? Много. Браво. Ашкам. Айде сега. Да пристъпим сега. Отвори сега количките. О, вода ли си? Айде. Браво. Дай сега. Тук има лепенки някакви си. Дай от тук. Ето. Така се отваря. Количките. Ето. Сега как да направим да се види всичко. Ето. Така ще стане. Сега ще намажем. Първо да си сложим едно листо най-отдолу на тавичката. Тя няма да стане само с една и половина, ще трябва. Голяма ми е тавата, листата и те ми са големи. Ще си разделим и тази ще сложим така. Сега ще си намазниме. Не по много. Следващото листо Алмина ще направи, нали? Да. Да. Тя налеля сладура. Сладко ли е сиренето? Да. Харесвате? Така, сложихме си и сиренце. Сега ще си съберем. Ето. Ето как ще направим. И си нареждаме в тавичката. Айде сега Алминчето да направи едното листо. Айде. Полека да не се изцапаш тениската. Дай сега с четката мини. Мини с четката. Това е дъщеря на брат ми. Браво! Да вземе ли още? Още малко си вземи. Там края нямаш. Да. Кой клас ще стане, Алмина? Пръв клас. Първи клас ще стане. Айде сега сирене. Служи тук. Айде сега сирене ще сложим. Служи с ръчичките сирене. Служите, чисти са ти ръцете. Да. Да. Служи сирене, да. Още? Да. Навсякъде да има. Точно. Айде още.
Сладка ще стане тази баница много. Като алминчето. И тук сложи малко още. Да, точно. Браво. Изми си ръцете сега ти. Аз го събера тестото. Значи тази баница каква е, сега ще ви кажа. Сега това тесто, като го направим така, си ги найде, нали, в тавичката. Така ще се влезе тази баница без заливката. Първо в фурната, след като се зачервят коричките ми. Опа, извинявай. След като ми се зачервят коричките, тогава ще сложим заливката. А сега по същия начин ще направя всички листа. Ето как изглежда вече готовия вариант. О, има слънце. Ето, Алминка, покажи. Съдите ме. Ето, Алминчето показва. Сега останалото масълце ще разпределя отгоре върху тестото. И така ще се влезе в фурничката като първо. След като се зачерви. Ето тук има. И там да сложим. Хайде, и там ще сложим. Моето помощниче вижда всичко. Там ще сложим, да. След като вече се зачервят листата, коричките на тестото, ще се залейме с заливката. Тогава ще си направим заливката. Алмина ще щупи яйцата. Каза и ще бърка, нали? Да. Да. Ще направи моето бомбонче. Ето. Сега отива на 180 градуса на реотани да се зачерви. Ето. И след това ще направим заливката пак заедно. Баницата е във фурната. Сега ще се разбие 4 яйца. Яйца. Една газирана вода имаме. И 4 лъжички кисело мляко. Те 5 стана. Не пречи. Ще се разбъркаме много добре яйцата с тази смес. Добавим малко сол, половина чайна. Сега ще си изкарам баницата, да видите как изглежда. Ще направим заливка. Ето как изглежда. Сега ще направим заливката. Навсякъде ще се разпределим от тази заливка. Ето, че си сложи заливката навсякъде. Има и навсякъде. Сега отново в сърничката вече до готовност. Ще видим как изглежда.